го, Явор, сега ще го... Сега ще снимаме състезание на GTI. GTA 5, не само GTI, GTA 5. Айде бе, Тоби! Млъкни! Ето с тази кола сме, убихме жена в нея. Ето го. Пътуваме към състезанието, то е много лесно. Но ви харчи парите. Ние сме с Франклин в момента. И пътуваме натам, ето. Аре, млъкни бе! Нали знаеш къде е, Яворе, е на плажа. Ама първо, бут на състезателите. Нищо бе, нищо. Чакай! Първо трябваше да покажеш къде се намира, за да знаят. Да, бягащо човече. Ето тук. Да, тук. Доближи, нищо. Сега подписах. Ето, почва състезанието. Направо от сега натискай хикса, нали? Да, Франклин е много бавен. Да, защото е дебел. Защо е дебел? Тъмината още не му си изхвачил. На 7-мо място. Кой ли е 8-я? Аз завиждам. Трети, второ. Аз следвам място местата. 4-ти. Мамо! Ние миналия клип го снимахме. Кой? Когато скачахме с мотора. Да, снимаш ли? Чакай, искам да кажа нещо. Извинявайте, че сочих към него. Той е пиян. Томи! Саша, задреме. Правиш да се спи. Наистина не е заспал. Сега следващото е... Опа! Натисни да те видят по новините. Кръг натисни. Кръг. Ето, дават го по новините. Ама на кръг давам. Хеликоптера снима. Майко, мокри сме. Сега състезание с колелета. Играхме го и преди малко. Аз вземам последно. Защо съм последно? Те докато сложат каски, що не сложи каска? Не. Да, така ще изгубиш доста време. Франклин е бавен. Не знам що. Не знам. Дайте в коментарите, пишете в коментарите. Не заради това. Как може да направим човека си по-бърз. И да, ако ви хареса клипа, се абонирайте. Аз съм нов все още, имам само 3 клипа. Затова... Не, при клипа на нов човек, защото искам да съм в клипа. Не мога да снимам друг клип. Изстави го и пак, аз няма да го да. Ще го харесат, ще те харесат жените. Той е 14 годишен. Още е ерген. Той е на първо не на трето. Не беше ли на първо, бе? Предния път. Да, бе. Сега тук следиш от колелетата. Ти го сега бягаш до финиша. Дано не те. Спокойно, няма да... ще те настигнат. Не играем онлайн. Да, само да ви кажа, това не е онлайн. Може да си звъним на кучето, това е яко. И да говорим, ама много нереално. То не говори, то говори мъжки глас все едно. Сега как ще те победат? Виж оня за тебе. Но не пляска. Виж. Тревор ли беше? Оня път беше Тревор. Ама беше вечерта все пак. И Тревор като се е напил и пясък. Ама не бе, това беше жена. Виждам края на живота. Настигат го! Финиш! Дали ще успее? То
Ще спрем клипа, защото ще го спрем на пауза. И ще продължим след като отидем пред къщата. Здравейте! Сега той се хвърли. Защо? Сега ще покаже. Сега той ще видите какво имаме в гаража си. Нашите красавици. Ето ги. Ако са ви харесали, питайте. Ето, сега ще ходим да убием кучето. Не с това. С базука. Няма. Умря. Ще се върнем след като се върне при къщата. Здравейте, току-що ни закара такси. Така, сега влез вече в къщата и им покажи къщата. И се метни после от покрива. Знаете ли, че може да се гледа през... Тя ще се затвори сама. Качвай се така, още един път горе. Сега се метни към басейна. Това той го откри. Явор. И харчи демидж! О, да, като се спусне по корем, боли много, нали? Той е по гръб. Не е по корем, май. Утре ще ходим на басейна, нали? Да, наистина. Сега отиваме при съседите. Ето ги красавиците, да. От този вход влез. Не е от вход, дето мога да прескочи стена. Те не са тук, хубаво. То пък сега ще трябва вечерта. Няма да дойдат така, като стреляш. Защо харчиш? Защо си харчиш куршумите? Не сменяй човека. Стига! Трябваше да погледнеш нагоре. Айде, влизай в водата! С гръм и трясък. Стига, бе, стига! Мятай се. Що стики бомба в водата? Сега. Сега се гмурни. Бъдем от функция. О! Знаеш как ще ми избягаш? Как в къщата? Не. Като сейвнеш играта. Отиди при леглото. Не е тука! Върни се. Ето бе. Така. Сега отиваш тук по стълбите. По стълбите. И си отиваш в единствената отворена врата. Знам. Ето тая. И натискаш леглото. Знам. Къде бе? Ето тук. Тук има някакви влюбени двойки. Да, той е бил влюбен преди. Той е бил... Франклин е бивш състезател. Ето, сейваме играта. Първа, нов. Така. Сейвнахме. Става тук. Пак ти бе числовник, знам. Спираме този видеоклип и до скоро!